Hello, my friend. I am a Station HD, and today we are recording a video with Ludaka Kaka Motherfucker BG. Луда Кака БГ. Да, Жокера. Ми ще играем едно в едно. И нека по-добри. А, нека майка му бъде бъде с Ник. Бум! Headshot! Искаш ли ти прас на мазния хед? Fuck it, stop! Хопа-ляпа! Една на нула, доста интересна игра се оформя. Кво стана, бе? Нещо чакам. Викам да не стана нещо. Да. Не знам. Чети, че той като пушен справя Спайдермен има стреска. Ей, Батман! Лад така е нещастнико. Видяма? Да. Ти пак се врява в агълчетата. Ми няма да ти такова с нож. Майка ти да иба! Ти само че кажеш, аз така няма как стане. Три на нула, даме и госпожа. Госпожа. Да, Релинига. Релинига. Рели на естина телка. Искаш ли ти прасна хета? Тази игра иска голямо спокойствие и концентрация. Не га ти да иба, майка ти да иба! Къде си, бе? Къде си? Къде си? Къде си? Брат, къде си? За кого са криса пак? Къде си, брат? А ти къде си? Аз знаеш къде съм? Къде? Ми над теб. Аз съм над теб! Теба, мама ти да еба! Матка ти да е. Къде си, брат? Някъде къде си то? Какво ще кажеш? Всичко е замислено. Не, майка ти! Пойми! Една! Граната! Какво ще кажеш?
какво ще кажа? Fuck you, бъжка. Писна ми от мен. Искаш сега да бъде, да играта да стане по-забавна. Как? Сега ще видиш. Хост. Така ще направим на командичка. Кажи дали ти харесва. What the fuck is shitter? Yay, аз съм супер... Oh, fuck. Михи! И ти умре. Знам. Къде си? Ама. Йей! Пак умре! Пак умре! Опа, опа! Дай стоя, ще я сцепим тук, искаш. Окей, okay, аре. Стой си в твоето поле, стой си в твоето поле. Не бе! Аре, аз ще имам при теб, защото че много умираш. Чуне! Добре, аре. Стой си в твоето поле. Ало, папа Гнар! What the fuck? What the fuck? Аре, стой си пак. Абе! Знам, че да... По-бавно ли го направим, но... Е, стой там, стой там! Извади пищака, моля те, ако си император, извади пищака. Извади ли го? Ама стой там! Да. What the fuck? Ааа, как му удари кучката! Ей, сега ще виж, ти куршума много яко се вижда. Yes. Искаш ли сега нормално вече? Тебе нормалното. По-бързо ли го направи? Стой, стой си там в твоята база. Стой си в твоята база, чуй не? Абе, ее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 еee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 e
знае, че аз ще спечеля. Всъщност прав си. Всъщност да. Всъщност да. Не мога да си го мръдна. Айде степим през златичката, искаш ли? Цецо? Ау. Нямам думи. Аре, стига хем майтен! Просто нямам думи. Не мога. Не мога, човек, не е възможно това. Ти защо си на врата това? Йоу. Ню. Fuck you, стига знае къде ще хода, бе. Къде си? Къде си? Оле, следното от половин часа следвам. Ало? Ага. Да. Нещо ще кажеш. Не. Що? Нямам думи. Нямам думи. Нямам. Нямам думи.
Ай, вземи един смок. А, fuck you! Fuck you! Вземи кушка. Мазен галабарак. Смок. Смок и дебриди. Смок и дебриди. Кебапчи. Тимей. Е, нямат. Е, ми нямам. What the fuck is that? Ти се бъгваш! Къде си? Сега какво да се направиш ли... Направи се да ретиш ли или на не видим? Не. Значи се не видим. Не, с нож съм просто. Да го има този нож, да много устърчи. Той като мога кур. Не бъдете. А ти знаеш, че съм го. Да го наречим! Аз съм отляво. Как излезеш? Знаеш какво има една идея? Ба? Сега ще виж, много бързо ще стане. Сега ще лефнеш. Ама един от нас ще умре. Що? Ще лефнеш, нали? Не. Ще виж. Ще паднеш в реката. Нищо такова. А? Нищо такова. Ми? Няма да падна в реката. Ще скочи в нея. Не, аз ще умър първи. Get wrecked, скърба. И това беше клипа. Ма чакай. Тигайте палец нагоре, айде чао!